Едва изминаха няколко дни от изборите и вече интригите за съставяне на правителство започнаха. Днес в сутрешния блок на BTV беше гост Симеон Дянков, бивш финансов министър в правителството на ГЕРБ преди няколко парламента. И той започна да защитава тезата, че трябва да има правителство, видите ли, но участието на Делян Пеевски в подкрепата на такова правителство не било основния въпрос. Не съм съгласен. Той дори се опита да направи внушения, че такива разговори вече се водят от него с различни политици, представители на Демократична България, като поименно спомена моята партия Да, България, където аз мога да уверя всички, че такива разговори не са водени, това са спекулации и това единствено и само затвърждава у мен мнението, че този човек беше изпратен от ГЕРБ и Бойко Борисов да пуска такива интриги в публичното пространство, за да може да се опипва почвата как ще реагира обществото на едно такова правителство, което забрави за проблемите с Делян Пеевски и да си направим едно правителство на ГЕРБ, на малцинството, подкрепено от различни партии по някакви евроатлантически принципи, но трябва да ги разочаровам. Част от евроатлантическите принципи е върховенството на закона и работещите институции, нещо, което в България ние не наблюдаваме, а лицето на модела на завладените институции е не кой да е друг, а Делян Пеевски. Тоест, ако Борисов си мисли, че тук така ще направи правителство на малцинството с подкрепа в парламента от Делян Пеевски, мисля, че това ще е прекалено прозрачно за обществото да разбере, че няма как Делян Пеевски да подкрепя без да участва, така че Бойко Борисов нека да не се крие и да излезе и да каже, ще участва ли в санитарния кордон за изолиране на влиянието на Делян Пеевски в 51-я парламент и също така да се гласуват с мнозинство в Народното събрание антикорупционните закони, които реално ще ограничат това нерегламентирано влияние в ключови институции като МВР, съдебната власт, антикорупционната комисия. И нещо интересно. Помните ли дългите и напоителни обяснения на партия ГЕРБ и лично на Бойко Борисов за една дупка, както той нарича в бюджета, от 18 милиарда лева, оставена от нас, която била открита след като сме влязли в предизборна кампания. Аз обяснявах на всички срещи с мои съграждани, че това не е вярно. Такава дупка в бюджета, такива пари 18 милиарда не липсват. Но те бяха убедени от Борисов, че наистина такава дупка има. Ето, още в деня след изборите излезе финансовия министър, служебния, и каза, че такава дупка няма. Случайно от някъде изникнаха едни милиарди и се оказа, че парите са си на място, но лъжата в предизборната кампания си остана. Хареса ли ви да ви излъжат? Защото много хора бяха излъгани. Така че преди изборите трябва да мислите и когато някой ви говори неща, да ги подлагате на проверка, защото се оказва, че много политици, в случая ГЕРБ, излъгаха за несъществуваща липса на 18 милиарда. Така че за тези, които са повярвали, трябва да ги разочаровам, били са излъгани, а дали занапред ще вярват на хора, които лъжат, предстои да разберем. Разговорите за съставяне на правителство тепърва предстоят и аз ще ви държа в течение.